Когато имате проблеми с някои органи в тялото, то първо трябва да се погрижите за червата. Ще попитате защо? Защото те обработват всичко, което попада в тях. И ако те не работят правилно, не може да се извличат полезните вещества от храните. На всички органи и системи ще им липсват полезни вещества. Знаете ли, че червата са с площ около 200 квадратни метра, което е с около 100 пъти по-голяма от тази на кожата. Всички си мислим, че кожата е органът, който има най-голям контакт с външната среда. Но това не е така, защото когато вкарваме храна в тялото си, тя ще има контакт с червата, които са, вече казахме, около 200 квадратни метра. Червата са основен метаболитен орган. Те служат за храносмилането, т.е. за разграждането на всички хранителни вещества. За тази цел всеки ден се произвеждат от организма няколко литра храносмилателни течности. За това се препоръчва да се пие повече вода. Същевременно, тази голяма повърхност на червата е нужна за абсорбацията на всички хранителни вещества. Тъй като тази гранична повърхност има защитна функция, червата са най-големият имунен орган. 70-80% от всички имунни клетки в тялото се намират в червата, в чревната стена и ни защитават от токсини, вируси и вредни бактерии от външната среда. Функцията на чревната стена е възможна само благодарение на колонизирането й с добрите бактерии, така наречените пробиотични бактерии. Те са полезните бактерии на червата. Те са в естествено равновесие с потенциално вредните бактерии, вируси и гъбички. Пробиотичните бактерии се хранят с пребиотични вещества, които спадат към голямата група на фибрите и се срещат в растенията. Доброто функциониране на червата зависи от здравата чревна флора, което има голямо значение както за храносмилането, така и за имунната система и защитата и следователно за предпазването от редица болести. Като имаме предвид значението на червата и размера им, помислете си как се грижите за кожата си, която е с площ около 2 квадратни метра, и как се грижите за тази голяма повърхност на червата от 200 квадратни метра. На вашето внимание предлагам пробиотикът Про-12. Защото е последното поколение продукт с бактерии, Triple Biotic комплекс. Тук имаме няколко причини да изберем Про-12. Първо, защото съдържа пребиотици, специални фибри, помагат добрите бактерии да се чувстват добре в червата ни. Те служат като храна за добрите бактерийки и стимулират растежа им. 1 милиард бактерии във всяка капсула от 12 различни бактериални щама за изграждане и подкрепа на чревната флора. Защото е снабден с постбиотици, патентована постбиотична съставка Пролакт подпомага процесите на млечно-киселите бактерии. Трето, защото иновативното двойно капсулиране се грижи за това Triple Biotic комплексът да стигне
до червата. За натурална подкрепа на благосъстоянието е подходяща коластрата. Какво представлява коластрата? Това е първото мляко, което всички бозайници произвеждат. Нейната задача преди всичко е да предостави първоначална имунологична подкрепа на новороденото. Новородените теленца все още нямат функционираща имунна система и коластрата осигурява един вид имунитет от майката и помага на теленцата да оцелеят в първите седмици от живота си. Коластрата съдържа много ефективни имуностимулатори, подходящи за чревната флора. Растежни фактори, които са много ценни, особено за червата и тяхната флора, както и за имунната система. Разбира се, може да направите много за червата и чревната флора чрез начина си на живот. Преди всичко, чрез начина си на хранене. Повече растителна храна позволява на чревната флора да се развива добре, защото растенията съдържат пребиотични вещества, с които хранят здравата чревна флора, т.е. пробиотичните бактерии. Достатъчен сън и движение също са благоприятни за червата, както и други фактори, като това да не ядем сурови зеленчуци късно вечер, да консумираме по-малко месо, защото това стимулира гнилостната флора в червата. Фибрите имат и още един допълнителен ефект. Те се свързват с токсините в червата и така облегчават и черния дроб. Ако се интересувате от тези продукти, свържете се с мен на лично съобщение или ми се обадете на телефон 0887 35 92 33, за да поговорите с мен и да ви обясня как може да ги получите на заводски цени, директно от компания LR. Оригинални продукти. Мили хора, погрижете се за вашата чревна флора, за да сте здрави.